The photo was the first one. А, 5 лева за всичко тук, за всичко може? За децата всичко е по 5 лева. За възрастни ще е малко повече. А у вас стълбът е за възрастни? Да, тя е за високи хора. Аз не е за възрастни, че трябва да си висок. Поне 1,50. Защото е така направен елемента, че той се изпълнява по двойки. Просто градица на голямо разстояние и по-низки хора. Ага. Да. Айде, да. Тези, които